Казидер ли? Ке снимаме ли епизода денес? Да. Епа, ай със здрави, бе. Шо си си направил лом, бе? Падна... Вокал, а? Симе, дойде ли ти е черък и тебе, бе? Како не? Бия, бе. Хей, да. Хей, да. Джелеви, махали пепи. Уи, уи, уи. Мон пети чари, мерси, мерси. Скобе, от сабали пивам и никако още не да ме фати. Симче, да? Тебе умилен кошаркар ти е Шекила. Да, да, и глумец си. Ти гледиш, а Лиона не. Симче, не съм се отръзнал 3 дена, брат. Колко? 3 дена. Колко дена? 3. Скрип от курми се. Епа, ние не съм се отръзнал.